Ще ти разкажа две смешки за джаз музиканти, обаче само при положение, че ти ми разкажеш една. Окей. Макар, че те не свирят баш джаз, а чист, забавен и много ритмичен фънк. Обаче, ето я, първата е: каква е разликата между джаз музикант и голяма пица? Че пицата може да нахрани 4-членно семейство, Мишо. Охо-хо-хо! А другата беше също много сполучлива. Как се нарича джаз музикант, който си няма гадже? Бездомник! Вау! Не. Моля, ти ми разкажи сега за тромбонистите. Тромбонистите. Аз бих искал да кажа само една лека вметка за съотношението на публиката, че джаз музикантите свират повече от 30 акорда пред 3 човека, рок музикантите 3 акорда пред 30 хиляди. Точно така, да. Тъй като в групата, която ще ни гостува тази вечер, има тромбон. Много добър тромбонист. Това е тромбонист. много добър тромбонист. Дочух един много така интересен виц, анекдота за тромбонисти. Двама тромбонисти тръгнали на турне, поканили ги на концерт във Враца и те тръгнали, естествено, с ладата на бащата на единия от двамата. И така вече към Мездра много им се доходило, нали, така, по някаква нужда. И въпреки, че много се притеснявали нещо да не се случи с двата тромбона, които са оставили на задната седалка на ладата, спряли колата на аварийни, отишли в близката гора и тъкмо, нали, вече така се облегчавали. Чул се трясък. Те казали: Боже, тромбоните! Изтичали до ладата и какво да видят? Задното стъкло счупено и върху техните два тромбона още един трети поставен. Много е готин този. Разбира се, това въобще не се отнася за нашите гости тази вечер. Те са Funky Miracle и те са млади, талантливи и много търсени. Група, която съчетава стиловете джаз, фюжън, фънк, поп. Звучи познато, още повече, че Funky Miracle също са великолепна седморка, като техните идоли от Акага. Историята на младите момчета започва от музикалното училище в София, където свирят в биг бенд под ръководството на Михаил Йосифов и Вили Стоянов. Днес повечето от тях продължават образованието си в Музикалната академия и в Нов български университет и намират време да се появят на фестивали като Ейто Джаз и Бразобразие. Свирили с Миленита, с Рафи, подгрявали са Мано Чао, имали са концерти пред 40 000 и пред 40, а днес са особено ведри, защото предстои издаването на новия им албум. Първи, дебютен. И те са Владислав Мичев, Георги Стойков, Пламен Денчев, Илия Колев, Радо Казасов и Светослав Неделчев. Funky Miracle! Започнах с няколко вица за джазмени. Вие какви вицове за музиканти знаете? За виолисти. За виолисти? Ао! Мишо ми разказа току-що. Кажете един. А за контрабас. Това е много забавно, че нашия китарист Илия е сигурно единственият китарист в България, който свири и на валдхорна. И то не на коя, на първа валдхорна. И то не на коя да е. Това е малко като виц, ама... Аз казах на Мишо преди предаването, че сте като Мишо Йосифов и Вили двамата. И много добри, толкова добри. Той казва: добре, че нямат саксофонист. Защо, Мишо? Защото ще ги напусне. Не знам, мисля, че хората в Браса са по-сполутени някакси така. Винаги като има тромпетист, очакваш да се появи един или двама тромбонисти, нали? Но някакси саксофонистите се цепят така. Трудно има група с двама саксофонисти. Или обикновено винаги някой си тръгва. Те са солови изяви. С диджеите. Най-странното е, че аз винаги около мен всичките ми приятели винаги са били само тромбонисти. Ама говорим за саксофонисти. Ама защото и ти си свирил на валдхорн. И ти си от Брас. Да, но наистина винаги съм бил с... А този за басиста, знаете ли? Кой За от всичките? басиста. Онзи, дето
певеца, сега тук ще развея коса и матките всички така ще го изпея, пък барабаниста, сега ще дам много тяга и така ще го изсвира, че просто всичко ще почне да падат стените и, нали, и пианиста, пък аз така, и басиста сол, до, сол, до, сол. Да, така е. Аз знам тромбонистки само. Я кажи един тромбонист. Май всеки си знае за инструмент. Да, много добре. Трябва тесни За моя специалисти. инструмент отиват с една групичка и свирят там и този човек, който свършва да свирят, човек, който държи заведението, ти вика, ей, пичове, много ми изкефите. Много сте яки. Може ли друга седмица пак да посвирите при нас? И тромбонист казва, ей, супер, къде може да се става тромбона? Знаете ли каква е разликата при ковчега и контрабаса? Не. Че при едното трупа отвънка, другото... А по какво мога да познаете, че Корни звъни на вратата ви вкъщи? Като звънеца започне с кикс. За тромпет не сме чули още. За тромпет. Те са прекалено добри, Или- там или- тромпет няма. Тромпетистите, За тромпетите не. Никога не е имало. Разбира се, Как те има? са целите в бяло. Как? Разбира се. Този прекрасен инструмент съвършен като човешкия глас. Нали? Да. А кой много харесваш? Чет Бейкър? Разбира се, един от най-любимите ми. Харесваш го, нали? Да. Добре, сега това беше веселата част. Интересно, какво искате да ви се случи от тук насетне? Защото певец зависимо вече учи в Холандия. Да. Представяте ли си, много добри български музиканти, за съжаление или за радост, свирят, примерно, на кораб в Норвегия. Искате ли това да ви се случи или, де да знам, или искате да свирите на някакви фестивали из Европа, по поляните на Европа, или пък Night of the Proms в Лондон, Night of Стана the ни Proms лошо на в Лондон, кораб. Пробвахме да снимаме един клип, ама не стана или в лошо. някой джаз клуб в Ню Йорк, Абсолютно. Може би сме от този тип артисти. дето предпочитате да не сте на кораб, а в джаз клуб в Ню Йорк. Опитваме се максимално много тук в България да си... И смея да твърдя, всеки един от нас си изкарва парите изцяло от музика, нали? И успяваме на тия млади години, които сме. Тоест не ви се налага да работите и нещо друго, Много защото е на нас, трудно. на повечето ни се налага да Много е работим по налага ни се. няколко неща. Много е Виж, трудно. явно ти понеже свириш на няколко инструмента, Той как ти свири стана ясно. в оркестри класически. Да, си може би покрил всеки свири някак- някъде. целият спектър. Да, аз, И затова ти си богат. Заложил съм на няколко места, нали така. По принцип, всеки един от бандата съчетава различни дейности, Да. свири с различни хора, участва в различни проекти. Иначе в момента приоритет за цялата група е да си завършим албума, защото вече групата съществува от 3-4 години. Имаме много авторски парчета и работим в момента по 10 трака. Но кога ще стане това? Надявам се в началото на 2017 да излезе албума, да го промотираме и Симо Желязков, преди да замине да учи в Амстердам тази година, успя да запише всички партии за албума, така че ние в момента развиваме тази дейност. Да си направим този мечтан проект, за да съберем всички парчета на едно място, след което Симо предполагам ще се върне и ще можем да си промотираме албума в някакъв период от време и страната и това би ни направило много щастливи. Иначе последните 2-3 години пътувахме доста и свирихме на много фестивали и в чужбина, не само тук. И така, това е може би по-голямата сцена ни кара да се чувстваме най-пълноценни и щастливи. Вие сте съученици от музикалното училище и там сте се създали, нали така? Да. Те повечето да. Аз От тук по-късно влязох присъстващите в бандата. 4 сме съученици в музикалното училище. Другите не. Аз, Владко, Жорката и Радо. Другите, Пламен дойде от Варна. Той е от Варна. Окей. Аз във Варна завърших музикалното, после се преместих тук. Академията в Руса си. Тежък русински фънк. Вие сте едни много добри учители в лицето на Мишо Йосифов и Вили Стоянов. Да, те са прекрасни. Може ли да видим един от, може би, първия ви клип? Да разкажем малко за него. Морски.
Свързан с Нашите всички хора. плюсове и минуси на морето. Ние обичаме морската тематика. Имаме няколко парчета, които са за само летни емоции. Сутрин се събуждам, ако на сутрин му казват към 2, а през главата ми минават хиляди неща. Вчера денят ли бе дълъг или се слива с нощта, а само спомени и фрази, затова му викам свобода. Кой, как и срещу колко го снима този чудесен клип? Много са специална информация. Аз така питам, пък вие ако искате говорете. Един приятел. Символични средства. Приятел. Всъщност, днешната история е, че клипа излезе година по-късно от момента, в който беше сниман. Значи... Поради що? Пътувахме... организираност. Да, не. Много работа. Пътувахме по морето, имахме разни участия и бяхме започнали да записваме това парче. И си викаме, айде да снимаме един клип, така както си пътуваме, сам натам и с някакви морски градчета. И така, мисля, че за 2 дена го снимахме. Но в последствие оставихме нещата настрани, не си завършихме парчето и година по-късно, следващото лято, решихме, че можем да направим песента и работихме с Борислав Бояджиев, диджей Борче, да, познавате го всички. Братът на Румен, да, диджей Борче. Да, с него също така работим и по албума на бандата. Той е нещо като музикален директор на целия проект, така че добрите резултати. Борчето стана директор. Да. Излезе от нощни птици и погледни каква е кариера. Ти не си ли директор? Аз не! Назначихме на тази позиция. Защо се държиш като С кого, Мише? Искам да ви помоля, понеже разбрах, че Пламен пише текстовете на български, пък Симон ги пише на английски, нали така? Да, повечето парчета е така. А сега има ли тук някой, който на английски да може да пише текстове? Че ми трябва един текст. Всички. Може би трябва да се опитаме да заложим на български. Нека да заложим тогава на българското. Моля ви, напишете по една дума на това листче, произволна. Владо, понеже го броя и него от Funky Miracle, откакто пее с тях. Трябва и ти да напишеш нещо. Не знам, че си помислил предварително. Владо, го слушахме с вас в Южния парк на един концерт, беше страхотен и ще го чуем и тази вечер. Ей, сегинка. И сега си ги сганете и ги сложете вътре. Ей, гото. Ето. Така. Сега изтегляме една. Моля, за да не е нищо подставено, ето Вяра ще изтегля една дума и ще я прочете. Коя думата? Да. Успех. Успех. Заповядай, Пламене. През останалата част от предаването очакваме текст. Не веднага, ако можеш. Да, бе. Ако може 3 куплета. Добре, и аз ще пиша заедно с тебе, като го няма си му. Ето. Може да изтеглим от друга дума. Добриче може и да не стигне. Success. Аз ще пиша на английски, ти пише на български. Ей, Вие си говорете. Моето е по-трудно, ето. добре. Това е моята дума. Естествено, че е твоята. Моя Ясно, късмет. на теб днес ти върви поначало. Аз нещо смешно ще напиша. Добре. Как се чувстваш? Не бързо. Напиши примерно Успех се пише с фула. Докато Искра пише, аз мога да задам няколко въпроса. Давай. Пламени пиши не са такова. Кой е най-голям от Разкажете групата? наистина, да. На кого е кръста на групата? Значи Funky Miracle е име на На един песен. приятел. Историята за името на бандата е, че имахме, може би, 4 месеца някъде след като се създаде бандата. Имахме някакво свирене някъде, не помня къде, Студио 5. но нямахме име. И трябваше много бързо да се измисли някакво име. И просто
Мисля, че това аз го измислих. Не знам защо. Yes, Не знам дали беше достатъчно успешно, но... Най-добрата идея. Успешно. Готов ли си, Пламен? Просто видяхме, че пише някакви фънки мирка, викаме и супер. Къде го пичове пише? ще свират. Някакви пичове. Вие не знаехте, че за вас пише. Сега, ако... Пламен, не съжалявам, че ако те потискам, но аз съм готова. Аз от Sorry, brother. знам. Гледай сега. I don't want it, I don't dream it, I don't taste it. Success. I don't wish it, I don't парче на hate it, I Inexcess. just have it. Success. Това, ли това това? вече е хит. Я да видим сега. Забравяме текста и какво прави тромбона. Изпява. Така може и преди това да влезе, така да е още малко по... Нали, загадъчно и после късота. И после как се певеца какво пее после? Ритмика. Еми ето. Ема каква е мелодията? Еми изпея. Аз? Да, Аз да го изкомпозирам. да, абсолютно. I don't want it, I don't dream it, I don't taste it, success. I don't wish it, I don't hate it, I just have it, success. Success! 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 Уху! Сега ще го изтанцувам, аз от вас очаквах нещо. Много е важен аранжимента след това. Лошото на това е, че ако някой ни гледа, ще кажа, те така си ги пишат парчетата. Сядат си там на по една чаша студена вода, турят си един цилиндър отпред и готово. Това ще отнеме месеци работа. Много вода. Не знам дали сте слушали тази история, обаче Beatles и Rolling Stones са прави такива битки. Жестоко. Застават двете банди Страхотно. в две студия едно срещу друго и казват сега, който излезе първи с парче, ще ходи да черпи бира някой другия, нали? Те свират в двете стаи и винаги Джон Ленън и Пол Маккартни излизат първи, нали? Преди това има много парчета, които са подарени на Beatles, са ги подарили на Rolling Stones. Точно от такъв тип, нали, състезание, надиграване, кой ще напише парче. Сега Пламен много се задълбочи, аз не знам, той... И прочети си го, не ми го показва. Не, някой друг. Пак ще е с тромбон явно. Влади Зан. Влади. Усмихваш ли се ти, все добре ще ти върви. А върви ли ти на смех, лесно следвате. Между другото, честно казано, аз прочетох само Смех. Как се пее? Каква би била мелодията на това нещо? Трябва да е някакво ска такова. Или не знам. Я го изпей. Усмихваш ли се ти, все добре ще ти върви. А върви ли ти на смех, лесно следвате успех. Усмихваш ли се ти, все добре ще ти върви. А върви ли ти на смех, лесно следвате успех. Ето тук сега започна. Но супер! А вие сте свирили с нея? Смилените, да. Предлагам да си направите едно от вашите прекрасни парчета. Това беше Just a Joke. Но сега ще чуем... Какво? Fly, да. Fly. Нека да е то. On the floor, you're dancing, get louder. Feel the heat of making the move. When you feel the funky groove, drop the bass, get your feet moving. Out of space, send me just to it, girl. Just a matter of time. Listen to the funky rhyme. Even when all the lights go out, the music still will be playing loud. Come on, people, give me your best shout. A funky miracle playing tide. Come on, people, make me feel alive. We live the life while we are young. We're gonna party all night long. Ooh, yeah. Together we fly. Ooh, yeah. And we reach for the stars. Ooh, yeah. Together we fly. And we reach for the stars.
Hit the groove, don't worry about it. On the floor, you're dancing, get loud. Feel the heat of making the move. When you feel the funky groove, drop the bass, get your feet moving. Out of space, send me, just do it, girl. Just a matter of time. Listen to the funky rhyme. Even when all the lights go out, the music still will be playing loud. Come on, people, give me your best shot. Funky miracle of playing tight. Come on, people, make me feel alive. We live the life while we are young. We're gonna party all night long. Ooh, yeah. Together we fly. Ooh, yeah, yeah. And we reach for the stars. Together we fly. Ooh, yeah, yeah. And we reach for the stars. Ooh, yeah. Together we fly. Ooh, yeah, yeah. And we reach for the stars. Ooh, yeah. Together we fly. The stars, ooh, yeah, yeah. Together we fly, ooh, yeah, yeah. And we reach for the stars. Fly, fly, we reach for the stars. Fly, fly, we reach for the stars. Страхотно беше. Браво. Благодаря. Страхотни сте. Мерси. Послушни или непослушни отличници, или двойкаджи, беладжи, или примерни момчета, не ми гледай в сценария, да видим дали ще познаете кой е първият ви изненадващ Това гост. лято те бяха наели една къща на Арапя. Това лято бяха наели една къща На Арапя. на Арапя. По едно време се появи една купа с огромна с охладена диня. В един момент се появила купа огромна с охладена диня. И дали им хареса динята? Хареса ли ви динята? О, да. Диня. О, да. Скоро едно кекче се сбира. Who's that? О май Не гад. мога да се сетя. Кой пита? Кой донесъл динята? Ти. Не помня. Не, Аз на Арапя все А по-рядко. мен ми се напомня сещам на едно също. участие на Акага. Бяхме аз и Владко и Рафи беше с нас. Отидахме на участието на един бар там на Арапя и носехме за подарък и ние една диня. Пак на Арапя и Да, с на диня, ама Арапя. не, Също, не е този но не е този случай. Да. Страхотно. Да дам ли жокер? Да. Аз може Кой, прибирайки се рано вкъщи от едно свирене в свинга,
не е бил сигурен къде точно живее. Седнал е в градинката и е засвирил на тромпет. Това могат да са много хора, наистина. И Чийсин е пикнал от прозореца. Тате! Тук живееме. Тука! Дедо Коледа. Човек е бил много уморен от нощната работа и затова просто спирайки, сядайки... Със сигурност е Иво Казасов. Баща му! Иво Казасов, така е. Браво, Илийка! Здравей! Тази история... Аз си мислих, че с динята те ще помнят тази диня. Те знаеш колко дини си спомниха покрай това. А всъщност... В Подзеленчука в Царево ми дадоха една 20 кг диня и ние не можехме да изядем. Аз викам, дай ще дам на децата. И те много се зарадваха, защото те всеки Владко си фанал тромбона, кой фанал компютъра, някаква музика си записват. И влязох изведнъж с тази диня и... Вярно, беше така. Иво, аз като чух за първи път за тях, чух децата на Акага. След това се оказа, че всъщност те са, т.е. само ти си баща от Акага на един от тях и всъщност това са децата на Иво. Това е де-факто бащата на... Ти си бащата на Фънки Миракъл. Аз много рано се ожених и направих това нещо, което другите от Акага са в момента децата си. Тази история верна ли? Една вечер се прибирам. Гениална история. 46-ти номер крак се подава от леглото и викам, кога мина това време? Кой е това? Моето детенце. На татко. Малкото детенце, да. И наистина много им се радвам. Ама как няма да им се радваш? И те според мен много ти се радват и ви се радват изобщо, нали? Вие постъпите на как вървите. Разбира се. Винаги сме имали подкрепа. В Карапя направихме заедно едно караван парти, което стана страхотно. Страхотно. Просто беше... Страшно много хора. Това е най-хубавото 2 поколения да се смесят и да правят купон. Точно така. Айде, 92-а година се създавате вие. Да, ние до година правим 25 години. Помня участие в клип, как винаги помня, кога сте се създали. Нали знаете, че Искрен е в първия клип? Да, разбира се, че съм в първия клип. С Донка двете. С колата. А вие 20 години по-късно. Преди 5 години ще станат. Даже по повод на името чух. Аз спомням как искахте да се кръстите в началото. Jazz Brothers. Моля ви, момчета, ако искате да изкарвате не пари... Не стейте джаз да има в името. Нека да не е джаз. Но приятелски съвет. Ако слушате, някой виж вече 4-5 години те работят успешно. Само джаз. Просто името е различно. Фънки Миракъл звучи много приятно. Да, определено. Слушал си ги сигурно, когато са свирили с Миленита, с Рафи. Аз от началото. Подгрявали сте Ману Чао. Да. Говорихте ли си с него? Той и предната вечер с нощи ни слуша също. Да, и много съм... Ману Чао? Не. Иво Чао. Успяхме да, имахме някакъв контакт с него. Той беше очарован от българската ракия. Мисля, че от българските джаз музиканти. Не, тогава с Милените не е толкова, не беше толкова джазменско, нали? Там малко по-друг стил. Пънкари, по-пънк, рок, нали, реге, такъв тип музика. За среща с големи артисти, сигурно са чували за DubFX, диджея, който прави сам цялото шоу, нали? Цялото парти се записва, лупов стейшън и пуска. И ние пак свирихме с Миленита на Спирита в Бургас. Мисля, че 2013. 2013 ли, кога беше? Ние ги слушахме тогава, да. Да, и свирихме тогава и ние излизаме вече, то 12 часа излизаме на нашата сцена и няма никой пред нашата сцена, на мейн стейдж, всичко е така, хората там.
И ние вече такива супер отчаяни, какво ще правим, супер зле, нали, как може такова нещо. И почваме да свирим и по едно време на първото парче събрах се 50 на човека, на второто още 150-300, така и стана една върволица сигурно. Не се виждаше, нали, къде е края на тълпата. И по едно време, както свирим, идва той менеджер, нали, човек, който отговаряше, нали, общо за нещата, смилените, които се случваха. Свилен, може да му споменем името. И казва, пичове, DubFX дойде сега и каза 4,5 брасаджиите на сцената. На мейнстейдж. И аз такъв им казвам, нали, те пичовете както свират и почнаха и Жорката почна да се радва. Почнаха да се развирват, нали. Значи ние за нашото не се разпълваме. Това е в кръга на шегата. Това е в кръга на шегата, но наистина те като излязаха, просто беше един Джеймс си направиха с него на сцената, което беше просто... Винаги ще го помним и ние го изживяхме заедно с тях. Абсолютно, нали, беше страхотно. Беше яка емоция, да. Много страхотна емоция Готина беше. среща с този човек. Ти като разбра, че те и че синът ти буквално по вашите стъпки ще тръгват, не им ли каза съкън? Не, напротив. Само до името джаз. Това е смисъла. Разбира се, шегувам се. Музиканта, това е наследствена професия. Естествено, те какво ще научат? Те са били, Радо е бил винаги с мен. Толкова са страхотни. Просто почти толкова страхотни, колкото колкото сте искам вие. да кажа, че това ме радва, че те стават по правилния начин действат нещата. Не, в момента, нали, всичко е с формат. За 3 месеца ти изстрелват горе, после ти не знаеш какво да правиш. Те стъпка по стъпка Точно така. гледат да ги правят и аз ги наблюдавам отстрани и много им се радвам, че с натрупване стават нещата. Стъпка по стъпка, по стъпките на Кага, добър вкус. Сега като стана дума за вкус, още един номер сме ви измислили. Чакай, сега ще ви вържем очите. Ой, какви шалчета. Ние сме точно като в цирка, не ви ли прави впечатление? На Иво не. Иво участва. Не, ще отгатваш тонове. Ще отгатваш. Това е готино, между другото. Може и тонове да отгатваш, то не. Не ги чувам. Виждам силуети обаче. Група силуети. Не сега. Аз розов коридор ли съм? Жорка, я ме вижда си. Добре си. Тайво Казасов ще ми помогне с друго. Той ще прецени Има на кой... светлинки нагоре. Това са различни вкусове. И те трябва да познаят какво опитват. Я дай по един шамар направо. Що ме свързано с кръда Да, Ето, Жорка. От баща ти е този шамар или не? какво е това? Маслини. Много ясно. Да, бе. Така. Това е хлебарка. Да няма скакалци само. Виж, не е сигурен. Не съм. Вкусно ли е? Скакалците на Не е Илия. лошо. С Това е какао. кукашкавалче. Какво е на Ай, не съм близо. Топло. Плама, яла малко. Така ли? Пламен, я се приближи малко. Нещо справи съм. Като няма за Това е пиене, поне някакъв за ядене. сушен плод. Аз съм Да не е стирано. най-червоугоден. Виж като са ти затворени очите, Тебе колко има е странно цяла това. чиния. Ти не можеш да кажеш какво е. Много е странно. Я сега Илейка за теб, виж. Какъв приятел си. Фереро. Гледай. Внимателно. Бомбон Фереро. Внимавай. Браво. Това е люта чушка. Много ли е люта? Не. Слава Богу. Леко ако е шоколадово и тега не задеш играчката. Това е някаква соленка. Ето, позна. Гениално. Влади. Не. Аз мога да се окапям из баницата. Браво. Супер. Ето. Не. Това беше. Махните. Айде, бах. Ама познахме ли всички? Аз не. Пламен, Дайте си книжки. Влади, не беше съвсем сигурен, моцарела беше това. Това беше, как се казва по сега, смокиня. Аз можех всичките да ги позная. Да, след този изключително успешен експеримент
горкия човек. Виж, на тебе ти се скрои Аз защото не съм водгадния от номер. групата за това. Аз мислих, че на сина си ще го спретне, но той реши да го пощади. Сега да чуем кой, какво мисли по въпроса вашия следващ изненадващ гост. Да видим дали ще го познаете. Аз. Тя излезе. Видя, няма какво да я познавате, то се вижда. Заповядай. Браво, Светлана! Малко женска енергия тук сред тези момчети. Добър вечер. Добър вечер. Ти ли неудобно те са толкова? Не ти ли е неудобно, Катя? Тя ми разказа, че първо сте станали приятели, после сте почнали да работите заедно. То така става. Точно така. Даже точно обратното, Козмо. Много ми е удобно. Много добре се чувствам във вашата компания. Нали не Аз съм може един от момчетата. приятелство между жена и мъж? Тъкмо щях да кажа. Абсолютно, да. Жена и 7 момчета по. Вие сте жена Снежанка ба. е пример. Точно така. Снежанка. Много вицове са тия работи. Вицовете вече минахте. Добре. А ти как реши, че ще пееш джаз? Аз изключително, понеже слушам предимно джаз и страшно много ви се радвам. Право на вас. Джаз В една е страна, много... в която... Силно казвам. Сме малцинство. Да. Браво! Джаз е много силно казано, точно както се изрази Козмо Как като я обиди квалификация. Нали? Смея да кажа, че просто е някаква смесица от всички стилове. Нямам ограничение, стига да ми харесва това, което изпълнявам, като да, има едни леки бариери, които си поставяме, но това, което предимно изпълняваме е джаз, фънк, соул, поп, R&B, всичко, което ме вдъхновява. Имате и обща песен, която няма да чуем тази вечер. Да, имаме общо парче. Ние с Катя се познаваме от доста време. Може би ще я чуем все пак. Спомням си много добре, точно това си говорихме наскоро, че в деня, в който тя се запозна с Влади, Жоро и може би още някой от бандата и с Илия. Да. Това беше декември преди, не знам колко години. 26 декември на един купон. 26 декември, точно Те така. помня датата. В същия ден, Представяш ли си незабравима в същия ден, когато се отправи на купон, тя ми каза, имам едно парче, една идея, много е готино, много е фънки, много е чики и такова, с много закачлив текст. И каза, представям си, че това парче може да звучи готино с вас, нали, с бандата. И аз ми, добре, хубаво, ще видим идеята. Хората са казали, внимавай какво си пожелаваш. Аз на 26 декември след Коледно си ги пожелах и ето 3 години по-късно. Да. Това парче ще влезе в албума на бандата. И аз и Влади му направихме аранжимента, както и цялата група де. И музиката е на нас тримата, аранжимента направихме цялата банда и експериментираме много с звука, така че когато албума е готов, ще може да го чуете. Сигурно звучите страхотно и с женски вокал, представям. Със сигурност. И много готино се получава. Такива групи като Brand New, Heavies, нали, те имат женски вокали. Инкогнито. Инкогнито. Да, яки групи. Да не казваме силна дума, но с това парче ще избиеме рибата. Това тайна. Кръга на шегата. Ние разбрахте, че ученици са. Ти чия ученичка? Уча магистратура в Нов български университет. При Камелия Тодорова. Точно така. Работи от известно време с нея. Виждали сме се тук даже с нея. Точно така. И живот и здраве, съвсем скоро. От голямата Камелия Тодорова. Голямата Камелия Тодорова. Тя е много свободен дух. Много свободен дух. Голям професионалист. Освен като преподавател, също така с много житейски опит, нали, ни дава и изключително е. Да, абсолютно. Страхотно е, ние много я харесваме. А сега ще чуем още едно ваше парче, без Катя, тази я пази в тайна, за да избием рибата, а сега ще чуем. Да, следващото парче се казва Breathe In. То също е на английски. Музиката е на Симо, текста. Аз леко му помогнах за някои части от парчето, но и цяло парчето е негово, аранжирано естествено от цялата банда. И сега с моя съксес, какво става? Нищо. Дай го. Къде е съксес? Ето Катя веднага ще разбере тук женската енергия. Те никакво внимание не му обърнаха Катя.
I don't want it, I don't dream it, I don't taste it. Success, I don't wish it, I don't hate it. We just got it. Success. Ето това е! Благодаря ти!
Страхотно. Аз чух за първи път Владо с вас това лято в Южния парк и беше жесток купон. Много беше хубаво. Аз много се радвам на бандата. От кога да искам виждаш? ги подкрепя Прекрасен. всячески, защото много ме кефят. И музиката, и парчетата, всичко. И Много ти отива този стил. И ние се кефим много, че Страхотен е. Влади прие да ни подкрепи в някакъв момент, в който Доста труден момент за нас. Да. Без Симов. Без Симо, да. Имате и още... Кой притежава най-шумния инструмент в бандата? Кой притежава най-шумния инструмент в бандата? Тук двама сме. Единия съм аз, другия е Радо. Това съм подвеждащ въпрос. Ти кого имаше предвид? Аз. Да, този, който каза аз, на кого вика тати? Този, който каза аз, Да. Илия, на кого вика тати? Тати. Да. Само той не може да зацепи. Виж, той не се сеща. Да? Борчето. Това ми е много странно. Нали? Ти ще си свикнал? Чуда се дали да се... Добър вечер на всички. Борче, разбрахме, че си музикален директор на проекта. Музикален директор на Водопад. На албума. И кога ще излезе този? Ето сега ти трябва да отговаряш на тия въпроси. Кога, как, колко, с кого, къде, с кого? Имам на някои от въпросите имам отговор. Как? Отговорът е много качествено. Кога? Отговора те трябва да го дадат. You never know. Абсолютно. Да. Добре, ама те са почти готови. Слагаме дедлайн. Те са готови с избора си на песни, аранжименти, но записите май Записите са почти така готови. Аха, добре. Има още доста работа. Просто няколко от парчетата ги гледахме записани в YouTube, са пуснати вече. Ти си основна фигура в тях. Шейкър винаги е водеща фигура. Това са лайв версии на парчетата. Да. Искахме да направим нещо такова. Видеа, които се свири на живо, изглеждат добре, в хубаво студио и така нататък. Но версиите на парчетата в албума ще звучат различно. Със сигурност това е човека, който много обича да експериментира с всякакви нови похвати. И ние му даваме пълна свобода от към идеи. Мисля, ние имаме много идеи, той също има много идеи по отношение на нашата музика и се надявам, че ще се случат ни хубави неща, които всички вие ще чуете след известно време. С Миленита, с Рафи. Аз се сещам кога беше. Значи, първият път, когато ги чух обстойно, беше едно такова съвсем случайно участие, което се получи между Манго Дуенде, тази група, в която аз свира с Алекс, Ицо и още хора. Свирих преди и сега има нови членове там. И имахме една вечер, която беше салса и фънк заедно. И свирихме в едно известно заведение, двете групи. И първо свирихме ние, после те. И аз останах да ги слушам и много се изкефих. Просто вече тръгват от друго ниво. Нали, на времето ние чакаме някой да несе някаква плоча от Англия, за да чуеш нещо. Връщаш, имаше едно такова на кастофона, което ти дига и ти сваля с октава долу, да мога да извадиш солото на дадена. Да. И това, което връщаше обикновено, винаги беше щупено. Сега само бъркаш в интернет, да сте наредени пръстите на Стиви Лондър на парчето, ти само поглеждаш, слагаш си ръцете и това е. Ема трябва да си много добър музикант като тях, нали? Разбира се, но просто са... Те тръгват от другото стъпало. Примерно, бихте ли, те са били групата на БНТ.
Куку Бенд, ясно, групата на Слави. Бихте ли такъв договор подписали? Това би ли било интересно за вас? Разбира се, Може би да. Защо няма да питам, защо сте се явили на конкурса при Слави, а по-интересно ми е защо са ви избрали? Защото сме готини. Защото са най-готини. Разликата в стиловете на меко казано чебина. Негови думи тогава, когато бяхме, той не можа да повярва, че има толкова млади музиканти, които свират наистина... Те не свират джаз, нали? Не свират. Ние също не свирихме джаз, но ние също не свирихме тогава на джаз. Не свирихме джаз на представянето, но той ни попита, нали, можете ли... Я свирете едно парче на Майкъл Джексън, и свирете едно на Стиви Лондън. Свирете това и свирете това. И ние му изсвирихме и той не можа да повярва, нали, как може толкова млади музиканти, толкова стиковани, се познават един друг и... Като цяло гостуването там си беше много готин експириенс. Да, бе, сигурно. Плюс това, вие имате вече опити пред огромни стадиони да свирите. И Happy Energy Tour беше едното от тези неща, нали? Пред 40 000 души. На стадион все още. Не на стадион, огромна публика, да кажем. Да, определено. И в малки клубове. Да, свирили сме на нещо по-голямо от стадион. Какво беше то? Това лято свирихме на един много голям фестивал, където вие как са били, мисля, че 2 пъти. Бащите и децата. Да, Клайпеда Джаз Фестивал, който е в Литва. Борчето дойде с нас, забихме заедно там. Свирихме изцяло авторска музика и беше много вълнуващо преживяване. Винаги, когато свирим на по-голяма сцена, си давам сметка, че саунда на групата е за големи пространства. И сега в това голямо пространство, в най-хубавото студио на БНТ Студио 1 отново ще прозвучи още едно парче на Funky Miracle. Да, парчето се казва И така нататък и е парче на Алекс Атанасов, първия басист на бандата, като част от текста е на Симо Желязков, иначе... Първите 2 думи са твои, след това... Успех. Аранжимента е на групата. Успех. се загубих в твоите нежни ласки. Към мен тихо пристъпваш, кожа сатен, и отново сме захвърлени в чувства. Цял ден или само момент мина, откакто аз се загубих в твоите нежни ласки. Пристъпваш, кожа сатен, и отново сме захвърлени в чувства. Ще ходим пак по пясъка, далече от града. Ще слушаме вълните и ще легнем на брега. Ще гледаме морето и ще чакаме нощта. А после под звездите нежно ще те съблека и така нататък. И така нататък. И така нататък до безкрай. Това е моя летен рай.
С мисълта за теб се събуждам и с нея аз заспивам до теб. Аз сънувам как летя и разбирам с теб какво е любовта и от края на света. Аз знам, че ти усещаш мен и моите чувства, моите мисли, те достигат до теб. Карат те да се усмихваш, искам в този момент сега да хвана твоята ръка и да летя направо, без да спра. Ще ходим пак в пясъка, далече от града. Ще слушаме вълните и ще легнем на брега. Ще гледаме морето и ще чакаме нощта. А после под звездите нежно ще те съблека и така. Чакаме нощта, а после под звездите нежно ще те съблека. То за тях вицът как да се отървеш от джаз музикант застанал на вратата ти, като платиш за пицата, която ти е донесъл, не важи. Funky Miracle са търсени, успешни, известни. Много ви благодаря, че бяхте в Нощни птици. До следващия път. You better think about trying to the me, yeah, think that you might let yourself be free. Let's go back, let's go back, let's go real quick. I didn't even know you could need too much more than 10. I ain't no scotchman's hide on top with degrees. You don't take too much hot and cool. See what you're doing to me. You better think about trying to the me. But you might let yourself be free. Oh, freedom, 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 oh, freedom, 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 oh, freedom. Hey, think about it. You think about it. There's nothing you could ask. I can answer you, but I won't. I was gonna chase. I'm not if you keep doing things I do. Trying to do to me, yeah, yeah. But you might let yourself be free. People walking out everything, playing games with things to score. Trying to make other people lose their mind. Well, be careful, you're gonna be slow. Yeah.